Какъв прекрасен звук, колко е близък и познат всеки му, колко силно рефлектира в душите ни. Днес света е лишен от смисъл и този, който го е осъзнал, е намерил собствената си свобода. Именно свободния избор създава личността. Да бъдеш свободен означава винаги да можеш да избираш справедливостта. Невъзможно е да сме равнодушни към несправедливостта. С несправедливостта или си сътрудничим, или се сражаваме. Свободният човек винаги има предимство да вземе правилното решение. Моята беда е, че всичко разбрах и така много болки си причиних от жестоката действителност. Свободен е само този, който може да си позволи да не лъже. Аз не мога да лъжа. Обществото е политически проядено отвътре и не е способно само да определя посоката, темповете и характера на движението на своята политическа система. Затова безумните и лакействащи политици и държавници биват буквално хващани от улицата и поставени да ръководят и управляват държавата ни, които са угодни само на едно посолство. Всичко това силно уронва националния дух. Глупостта, безродието нямат задръжки, нравствени скрупули, чувство за отговорност пред народа, защото те просто нямат народ и родина. Не обичат хората, обичат само парите, защото сами те са изградени идиоти и се припитават с европейските ценности. На тях им е възможно да разрушат основите на българското и те ще го разрушат, ако разбира се им позволим. Кръгът става все омагьосен. Обществото, което действа по логиката на печалбата, обществото на лъжа и измама, капитализма и богатството ни правят по-неморални. Колкото повече капитализъм имаме, толкова по-малко морал ще очакваме в обществото. Типична илюзия на либералната многопартийна представителна демокрация в условията на глобализиран капитализъм. Един и същи театър, който си играе вече 26 години. Класата, която има властта да заграбва в големи мащаби, има също така властта да контролира правителства и да легализира грабежа. Едва ли някога ще разберат обикновените хора и социалистите, че проблема не е в правителствата, а в системата, която създава свръхбогати хора, които контролират правителството. Ще цитирам съветника на Рейган Пол Крейг Робертс. България отдавна е купена 100%. Спасението е незабавно излизане от НАТО и Европейски съюз, а Плевнелиев, този жалък палячо, беше антибългарин от край до край и поддръжник на фашистката диктатура на банките. Очакват ни невиждани по мащаб обществени сътресения, а БСП беше овладяна от един политически кръг от авантюристи и бизнес-социалисти, които отдавна се опитват да фризират левицата, да я превърнат в търговски продукт, да я поднесат вече в нова опаковка на изтощения и устарял гневен електорат, с надеждата, че те няма да реагират и забележат подмяната, а в последствие да се преименува в единна България. Като Путиновата единна Русия ще ни подхвърлят моркочета и бомбонки и ще си имаме и милиардери, и милионери, и много, много бедни. И ще са доволни всички, че все още са живи. Каква голяма илюзия на конструкторите на тази далавера, а ние като общество изпитаме само срам, гняв и яд. Срам, че не можем да опазим историята си, да съхраним оставеното от дедите си. Гняв, че сме безсилни срещу силата на парите. Парите и властта попаднали в грешни хора. Хора, които обичат да демонстрират благосъстоянието си с яхти и скъпи коли. Необходимо ни е достоинство. Трябва да си върнем здравия разум. Не можем повече да търпим лудите. Нуждаем се от промяна тук и сега, защото иначе България може да я няма.
България има нужда на преден план да излязат личности, които са осъзнали дълга си към обществото и са узрели да поемат отговорността си към Отечеството, за да можем отново да чуваме този прекрасен звук. От етноса на българите. Знам, че всеки човек има в себе си божественото напътствие и мъдрост да живее всичко, което има смисъл за него, и никога няма да забрави отговорността за децата ни и майка България. Това е код в душите ни, нека го отворим и претворим. 3 неща никога не трябва да се губят: убеждения, надежда и чест. ये जिस्म है तो क्या, ये रूह का लिबास है, ये दर्द है तो क्या, ये इश्क की तलाश है। फना किया मुझे ये चाहने की आस ने, तरा तरा शिकस्त ही हुआ। वहाँ जहाँ तू ही मेरा लिबास है, वहाँ जहाँ तेरी बस तलाश है, वहाँ जहाँ तुझी पे खत्म आस है, वहीं शुरू वहीं पे दफन जान है। जहाँ तू ही मेरा लिबास है, वहाँ जहाँ तेरी बस तलाश है, वहाँ जहाँ तुझी पे खत्म आस है, वहीं शुरू वहीं पे दफन जान है। ये जिस्म है तो क्या, ये रूह का लिबास है, ये दर्द है तो क्या, ये इश्क की तलाश है। फना किया मुझे ये चाहने की आस में, तरा तरा शिकस्त ही हुआ।